старт. Здравейте, аз съм Хриси и сега съм на диабетния лагер в Приморско. И дойде време за смяна на моя омнипод. И тъй като сменяхме по-рано друга помпа, реших и аз да покажа моята на тези, които са оцелели в 12 часа вечерта на терасата. Започваме с деактивирането на стария омнипод, защото това е необходимо, за да може да се свърже новия омнипод. Аз използвам затворена система Loop и ще видите как през телефона може да се управлява и свързва самия омнипод. Влизаме в менюто, избираме Replay Spot и сега като плъзна, той ще изпилка на умрял. Това беше. Умря. После ще го махна, умря. Сега ще дезинфекцирам тук ръчичката, ръката, където ще го слагам. Може да не го размазвате, но просто за да може междувременно. При мен лепенката не държи много здраво. Слагам допълнителна водоустойчива и използвам лепило, което съм си поръчала онлайн. Като гледам там, където ще бъде канюлата и където ще мине иглата, да не слагам лепило. Така го препоръчват. Аз съм мазала преди на цяло, не съм имала проблем, но ако вие се преценявате иглата да не залепне, може да не слагате там. Вземаме Omnipod Dash. Той е с вграден Bluetooth и може директно да се управлява през телефона. Ако имате Omnipod Eros, който е стария модел Omnipod, за него ви е необходимо устройство Ride-Link или това оранжевичкото, за да може да прави връзка между телефона и помпата. Помпата може да събере най-много 200 единици, като има нужда от около 70 или 80 минимум, за да се активира. Първоначално. Аз не използвам 200 единици, слагам си горе-долу около 180, за да имам малко резерв, за да не хабя инсулина излишно. Помпата работи само с бърз инсулин, като за базал се доставят малки дози от него и дава възможност за по-добро коригиране, особено за през нощта или в периоди, когато има хормонални промени, като по време на пубертета или бременност. Ето на 180 има малко мехурчета. Преди удрях ето тук горе с пренцовката, обаче ми се щупи веднъж и от тогава вече само долу по талото го удрям. Ето тук се забива игличката и сега като почна да слагам инсулинът, ще изпилка, когато се активира. Ето това беше. Готово. И сега отивам в менюто и му давам да се сдвои с пода. И когато се сдвои, то ще започне автоматично да се обезвъздушава и се чува едно цъкане, което е характерно и когато се пуска болус. Това цъкане, което се чува, ще Не, това е обезвъздушаването на резервоара на помпата. Готово е вече. Даване да продължим. Казваме да подготвим мястото, да махнем синята капачка, лепенката и да го поставим. Ето. Не се вижда игличка, не се вижда нищо.
съвсем плоско и игличката се активира след залепването на самия омнипод. При него няма значение как ще го поставите, в зависимост от мястото, как на вас ви е удобно, може настрани, може нагоре-надолу. Аз обичам да мога да си гледам резервоарчето, заради това ще я поставя ето така нагоре. Като внимателно залепвам лепенката, без да ми се омажат пръстите в лепило. И това, което аз предпочитам да правя, за да може да съм сигурна, че е добре залепена преди да се вкара канюлата в кожата, е да си сложа самата лепенка преди активирането на пода. Болезнено ли е? Не, освен ако не се оцели нервче, но доста рядко ми се случва. Просто той е на конкретни места. Той с писалка пак може да се случи и няма гаранция. Като цяло не? Не. Малко съм прекалила с лепилото и... За това лепило за колко време? Докато го махна. То си остава долу. Едно флаконче за колко време отива? Това го купих зимата. Нали, аз не всеки ми е доста икономично и толкова съм изхабила само. Просто е много удобно за нанасяне с тази ролка. Аз гледах в Амазон, имаше най-различно. То се води за пациенти с стома. Има и други продукти. Аз реших с това да пробвам. Не получих алергия, аз това се притеснявах, защото при мен това е много важно. Така, продължаваме. Сега като плъзна ще почне да цъка. Не мога да ви кажа на кое точно цъкане е обожда. Гледам да не ги броя, за да не съм подготвена, защото все пак като знаеш, че нещо ще се забие. Но не боли. Не, ето това е. Като ожилване. Нали, просто има игличка, която влиза на същия принцип като абокат. Игличка влиза. Трябва да се потвърди, че помпата е вкарана. И е готово. А пък за този... гледах начин за махане на водоустойчива лепенка, понеже е доста трудно, за да не се махне отдолу. Сега аз ще махна капачката, защото без нея не знам дали ще успея всъщност. Не. Като има водоустойчива лепенка, се дърпа ето така, дължина. Ето така. И тя сама се отлепва. Боли? Не боли. Само да е хвана. Просто се дърпа по дължина и тя сама се отлепва. Тази в случая се накъсва. На другите клипчета, където разни медицински сестри в чужбина гледах, че го правят, просто се отлепа цялата лепенка. Може би е друг вида. Идеята на това е, нали, в най-добрия случай, с другата ръка се държи това, което се отлепва. Аз нямам тази възможност. Но ако трябва да смените такъв тип лепенка, ето това е добър начин. Просто придържате отгоре сензора или другото нещо, което е. И се отлепва. И може да залепите наново. И ми смятам, че горе-долу добре се отлепи сега. Тук последната част просто ще я махна ето така. Минимално отстояние между стари и нов патч. Не, за тях няма значение. Единствено за сензора и това трябва да е около 10 см. Заради... Един от друг. Да, ето тук. Аз явно съм го... Как види? Ударила съм го и се е разкървавило отдолу. Но не ме е боляло. Просто съм му видяла сметката. А сега ето какво представлява самата канюла. Съвсем мекичка е. Това е, което стои в тялото. То се мести наляво-надясно. Няма никакъв проблем и да се удари. Не пречи. Сега ще се махна капачката. Тя се маха само на махнат под, защото е доста здрава. И не успявам иначе да я махна и ще се сложа тук.
защото все пак трябва и да сме красиви. Ами това беше. Надявам се да ви е интересно. Чао, чао!